В момента има буквално 365 души в чата. Да. Абсолютно очаквано е някой да има рожден ден. Би било много странно някой да няма рожден ден днес от чата. А, опа, това не го бях споделил. Извинявам се, по принцип бях влязал директно... Чайче. В стрима със съобщение, че имам рожден ден. Да, но защо? Ето, ето, това е другия въпрос. Защо? Искам да разбера психоатаката тук. В какво направление идва. Офара ще го запълна. Кога са спрели стрима с Марки? Миналия... Сряда, миналата сряда, мисля, че. Имам идея, между другото, как мога да ползвам кликъра, за да реда дърт, не се ебам. Сега, в момента мисля в направление, как ползвам кликъра, за да реда дърт. Ма не се сещам, ако трябва да бъда честен. Не се сещам как ползвам кликъра да реда дърт. Мога да си помогна, да, ама... Не мисля, че мога... Не мога... Не мисля, че мога да нареда с кликъра целия дърт. Не знам за здраве и късмет, може би, или просто другия вариант е доста хора да ми няма доверие, че всъщност наистина имам. Не, буквално на никой не му пука. Вижте, всички имаме рожден ден един път в годината. Не е някакво феноменално събитие. Как го каза? Е, добре, не е ли така? Саме карата е се чувства като пълен нещастник. Честитете ми, днес купих нова бургия, дано изкара по-дълго от старите. Това за фреза ли? Айде се влие в баткото, пълна си. Малко саднаха, ма окей. Е, ето, на никой не му пука, че си саднал също. Ти си анонимен вьюър на рандъм Twitch стрим на нишев език в нископопулярна аудитория в 2 часа вечерта. 1 часа вечерта. Айде, Бобака 2022, мачка и таз питка, Бобака, да се знае, мадафака, че сме живи. А какъв е бесния контент? Ми, днеска няма да бъде никакъв. Бесния контент е как си говорим, докато правим пътища. Това е бесния контент. По-бесен от това, здраве му кажи. Усещам как дърта ми няма да стигне за чеп за зеле. На колко години ставаш? Сега, когато вече всички сме ангажирани с твой рожден ден днеска, ще трябва да отговаряш на въпросите, които ще ти задаваме.
Грънчарова е на този пост от 2015, когато номинацията е от Патриотичния фронт, подкрепена от ГЕРБ, Реформаторския блок и АБВ. А добре, Никси. Ставам на 15. Що не спиш, бе? Аз на 15 бех голям уродляк. Страшен уродляк бях на 15. Не бъдете такива уродляци като мен. Здрасти. Здрасти. Казаха ми да донеса, да занеса някъде мъх. Какво да занесеш? Мъх. Мъх ли? Да. Не знам нищо за това. Опасявам се, че не мога да ти помогна с това сайдквест. Да, добра. Да ти помогна с нещо след малко? Не, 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 и сега си действам тук. Знам точно какво правя и го правя по най-оптималния начин и така. Да, добра. От 2015 година. Ма като чуя Сметната палата, изтръпвам човек. Ако има една институция, която в България обективно не си върши работата, това е Сметната палата. Ти заре, може би и Комисията за финансов надзор също до някаква степен, но... Holy fuck, Сметната палата. Смисъл, ако някога се чувствате безполезни, спомнете си, че Сметната палата съществува. И пак се извинявам, че явно ангажирам всички. Не, явно ангажираш всички, ти наистина ангажираш всички, но няма никакво значение. Смисъл, забавлявай се. Днеска е твоя ден. Сега, това ще го изри на цялото. Преди да отида да взема още дърво. Плюс намерих се квартира в Младост 4 за 6 лева. Има ли още квартири по 6 лева, бе? Правил съм курсова работа за Сметната палата. Беше ми изключително тъжно, като четох колко велика институция е била преди комунизма. Са има една работа и рея прави катората, да цивика. Добре, това е доста. Ма едва ли ще ми стигне? Дай ще го изкопава цялото, ебал съм го. Що просто не държа бутона? Шинзо, даме и господа, гифтва 11-я си съп на 15 годишния ни рожденник, който според мен отдавна трябва да е в леглото. Айде, баткото, пожелавам ти да си изкараш весело рождения ден. Виж какъв хубав подарък получаваш от Шинзо. Да си знаеш. Голям да му порасне. Ей, това е пожелание. Да се знае, че сме живи. А рожденика обикновено черпи или... Би трябвало, да, ама. Рожденика като е 15-ка. Кво ще черпи? Нема кеш за гъски рожденика, гаранция. Добре, напълних инвентара с дърт. Сега ще ходя да го сложа на земята. След което ще взема дървета и ще довърша бордюрите.
Рожденика след партито и роднините ще има кеш. Икономиката на това да си непълнолетен винаги ме изумявала. Мене никога не ми даваха пари роднините, винаги бяха някакви подаръци дрехи. Благородно завиждах на всички с многото баби и дядовци, къде винаги дават кеш. Парти силно казано. Водка в парка с цигарки. Е, това беше златно време. Флирт зелена ябълка, защото влизаше по-поносимо. А трябваше да сме готини. Как така не ти харесва? Какъв вкус има водката? Епа си майката, колко много дърт, човек. Направо днеска ще проверя колко дърт съм изкопал. Вчера бях изкопал общо 50 000 дърт и грас. И бях сложил 30 000. Много ми е интересно днеска колко ще бъде. Епа си майката, майката. Флирт зелена ябълка ме е наказвал повече от нашите. Не че нещо ме познавам хора, дето вече с две деца още чакат пари от баба и дядо за празниците. И то не за децата им. Да бе! What the fuck? Ай, още само два реда. Но да, това определено е най-бързия начин, по който аз мога да слагам блокчета. И да допускам колкото се може по-малко грешки. Просто ръката ми я боли. О, не, има още едно скрито редче след това. Майка ти да ева скрито редче. Е, ти се ебаваш. Няма да ми стигне инвентар дърт за това. Holy fuck, my guy. Две, брат ми не умря. Сега ще умре от лопатата. Препаренко! Мае, трябва да взема дърво за бордюри. Добре, тия бордюри са наслагани. Тоест тук остава много малко и съм съвсем близо до честа с бордюрите.
Е, баси майката, как върви работата. Ай! Това беше пълно! Това беше пълно! Имаш ли в тебе? Ето ти малко, да. Не бе, аз имам, аз взех, ама. Как върват материалите, инсейн. Аз ги обрах всичките. Заеби. Чай, тук имаше всъщност до този съндък такова да го вържа. Ще ни трябват. Може би още един инфраструктурен ден ще имаме чат. Може би още един инфраструктурен ден не ни мърда. Така като гледам. Рожденика черпи с подарък от Twitch. Хайде, рожденика черпи! Хайлайтнатото съобщение. Мръсни марки, мръсни марки. Ето, изпълни си отговорността. Възложена му беше тя от Шинзо и той си го изпълни. Почерпи с подаръка от Twitch. Мъжко. Айде от мен екстра! Екстранина, екстранина! Гифна ти събуда, като Пресли се събуди. Какво пак за мене, бе? Какво пак за мене, бе? Оф! Само погледна нагоре и да се жали човек. Това го довършваме. То това не е много май. Йеп. Това е една къса отсечка. Курви, аз ще пийте се влия в черпи! Горе-долу колко часа пускаш стримовете? Най-късно 8. 8 винаги съм нажил. Примерно днеска почнах в 7. Днеска имах работа вкъщи, я правя домашни занимавки и така нататък. Ей, това тъмън, тъмън. По принцип, те гледам от 8 годишно лапе и дори още ти се кефя. Което е много странно, защото мене контента ми по принцип не е за деца и темите, които обсъждаме, не са детски теми. Но ти си гледаш Майнкрафта, така че няма проблем. Пресли, нямаш представа как обогатяваш. Надявам се да е така. А не само да простеете и да тапеете с мене. Има 18 плюс, ти правиш 15. Знаеш ли, като дойде някой по-малък, такъв очевидно непълнолетен при мене, винаги викам родителя и питам, вие следите ли вашето дете какво гледа в интернет? Аз правя 18 плюс съдържание. Само това им казвам. Някои знаят, повечето знаят, но някои остават в шок. Как така 18 плюс съдържание? Викам, е така? Да ви покажа ли вада телефона? Е, какво? Човек, гледам право надолу, това е буквално невъзможно.
Гледам право надолу. Чай се обърна. Гледам те, откакто почна Mountain Blade Warbands, бях 6-ти клас, вече го е на 22-ра годинка. Значи, чат, искам да ви кажа, че времето минава много бързо. А съвсем скоро, преди... Преди... Няма да го бъде тега. При 10-на дена умря котката Гошко, която беше котката... Котката ми, домашния ми любимец, която живеех с нашата. Котката Гошко живя 18 години. Взехме я като бях 7-ми клас. 7-ми клас човек бях тогава. 2006 година, май месец, края на 7-ми клас. Майко повия, да. 18 годишна котка човек. Така че да. Това дава много, много контекст. Това котката, дето ти беше изкарала къла на Пантеон. Пантеон? Не. Това е моята котка, която живее с малката и с Теодора сега. Гошко беше котката на нашите. Та котка много ме е била, между другото. Котката Гошко. Тя беше много зла котка. Много зла. От гадните, от безпощадните. Хайде, God of Death! 26 месеца, Шинигами! Мачкай тази питка да се знае, че сме живи. Събовете във всяка и питката в душа. Точно Гошко те стрес напомня много добре. Играл съм Пантеон още като съм бил при нашите ли? Още преди да се изнесе ли? Да. Значи е била тя, да. О, да бе, тя се беше качила горе на гардероба и горе от гардероба. Да. Сетих се. Мале, това толкова отдавна ли беше? Мамо, нищо. Това булевард е готов за асфалтиране. Гошко беше добро, кота е. Господин Насо, защо не се пусне да играе? На Насото? Как му е твича? Някой знае ли? Котката те е правила на цоца. Насото още му язда коня. Нали имаш една котка Пастешко? Да, Пастешко. Имам две котки, две мои котки. Пастешко и Ориана. Пастешко и Ориана живеят там, където са живели винаги. В къщи. Просто сега в къщи живее малката. И Пастешко и Орианка живеят с малката. Това беше преди 10 години, да, между другото. God of Death. А, да! Верно, че ти беше. А, това? Коди. Топкон. Топ кубилка. Редовно я тормоза. Верно, че Шинигамито беше Насото. Пускай се с новия персонаж. Ще ти мета гейм на Коди. Макар, че не съм с Коди, днеска реших да взема тритонката. Е, онова дай да довършиш. Те му ева, майк. А, какво? Това защо? Кофата реши да премести. Кръстена е на един клониран. Така ли? Коди, не знам дали гледа, обаче яздих Коди в битка. Коди остана на половин кючек. След директен удар от арбалетите на Август страшни. Някой я оцели със стрела и гори коня. Аз съм такова, оцелва и арбалета на половин кючек, скачам от кона, гаса с вода. Оцеля. Битката за сладко село. Опазихме я. Това ще е хубаво да се запълни, също цялото ще го е в майката. То по принцип... В идеалния случай това кръстовище е по-ниско, ама няма как, това кръстовище трябва да бъде така.
Але, какво се е случило откакто не игра? Човек, бедна ти е фантазията. Само едно ще ти кажа. Шлаката е мъртъв. Шлаката допусна грешката да обсъдим и с Фортуна. И беше направен на цоцал. Даже ако трябва да бъда честен, битката ни срещу Фердинанд Книжаров и неговата свита там, линкултуриста и другите покемони, беше най-лесната битка, която водихме. Водихме супер много войни, обединихме света и в момента строим столицата. В момента строим столицата. И това е пътната инфраструктура на столицата. Е, сега ще отида и ще ти покажа. Картата на столицата, даже ще минем да я обновим. Ще се майндфъкнеш, какво правим. Само, това е купола на административната сграда. На 96 метровата административна сграда. Айде, дайде, то се е видяло всичко за теб, ще иде. Мачкай тези общо 50... Тоест не знам колко марки е. Колко марки е да хайлайтнеш съобщение? Наистина не знам. Но да, Фердинанд Книжаров е мъртъв. Мръсни 100 марки от рожденика, дами и господа. Я ще пийте, верно. Черпи. Все марки за нещо безалърт е много лошо, между другото. Безус, не знам как ги мисли тия работи. Мамо. Добре, че я видях. Щях да чуя дрън. Даже Фердинанд Книжаров вчера му търсих гроба да ходя да го осквърнявам, а не го намерих. Не го намерих къде са го скопали. Добре, това е готово. Бомба. Онова е готово. Бомба. Гледаш ли на СО? Чесам малко. Само да видя. Защо беше... Само си убера айтемите. Защо беше спрял да снимаш и стримваш някъде около 31 епизод на Mount & Blade, че имам някакъв спомен, че беше казал някакви за DDoS атаки. О, да. Абсолютно така беше. Голям кошмар. Мале, не мога да повярвам. Тук съм, че ми стана интересно. Оф, ти наистина ли нищо не си виждал? Окей. Ще влезеш да играеш пак, да знаеш. Предупреждавам те.
Нахке. Ще те бият. Знам. Ще го седят първо. А, първо ще го седят, после ще го убият долу. Да, чакаме публичния разстрел. Добре, добре. Значи чакам момента, в който ще се излагам професионално. Ей, аз съм ето тази почва, моля ви. А, тук имам да же добре. Ферди, добре, Ферди, долу. Някой да вземе. Ще правя карти. Знаеш, че си взех място временно. Ще си го правя после. Добре, добре. Е, това е тук. Абе, какво става тука, бе? Защото така ме боли глава. Никой идея. Много странно. Само теб обаче. Добре, мръднете, мръднете, не от карти. Само при тепе. Само при тепе. Картата на северния път може да вземеш. Така ли? Да. Добре, аз ще ги карам едно по едно все пак. Ще направя няколко обиколки. Шпиро. На кое залагаш? Че ще излезна на вменяем или че ще ме разстреляте? Ао, Шпиро. Разстрел. Бива бе, Мира. Така, почваме. Аз изобщо не гледам стримовете, просто идвам от време на време. Ресъбвам и гледам клипа в тубата, ама не и RP-то. Трябва да се пуснеш пак. Задължително. Почваме да обновяваме малко по малко. Сега видях кой епизод е, било и е странно, че преди 9 години. Да. А заеби това, а днеска излезе епизода точно на битката на изборите там. Ей, чайте спра камерата да гледате и двете карта. Излезе епизода с битката, то от 9 юли. Их, и това цялото ли е асфалтирано, бе? Баси майка. Добре, тук е изравнено и е готово, ама още, ням, още не са сложени бордюрите на този булевард. Така. Тук се правят бордюри в момента. Е, тук завоя вече. Е, тук нивелирано. Нивелирано, тръгваме на юг. Пъти е изправен. Лачен. Теобразното кръстовище, подготвено. Шукарови битка. А! Чат, тука ли сме? Защото ма... не крашна. Не крашна, добре. Реших, че ще крашва. А къде се намира тази столица? Значи това е... са част от... Точно в центъра на картата, е там е Фелиндор. Т.е. това е каменичарския мост. Ето там е Фелиндор. Това е Фелиндор. А пък ето там... Е там е Еленория. Може да лягаш, може чуш като добре си. Добре, идвам.
Желаеш да си килим? Ме да го правим покрив, много ми е интересно как да правя покрив. Не съм дизайнер, ама сега ще пробвам. Не, тъй го не пих. Остави го, тъй не му трябва покрив. Направя мост, че ще падне. Така. Мале, започва да придобива вид. Започва да придобива вид. Дайте една братва, бе, има ли някой брат? Абсурд. Петре да съм още. Дай да видим тук дали нещо е променено. Вече съм много непохватен. Сега това, доколкото знам, северния път е асфалтиран, северния булевард. Какъв шейдер си? Комплиментари шейдер Unbound. Уха! Да. Казаха ми, че ти може ми помогнеш. Трябва ми, за да довърша и тия фонтани, някаква различна руда от тия, които имаме. Или емералдова, или някаква от другите цветове. Имаш ли случайно нещо? Не. Ама... Виж се. Събираш ръцете си, една пред друга. И повтараш след мен. Добре. Така, дедо Боже, който си на земята и на небето. Дедо Боже, който си на земята и на небето. Моля те, смили се над моята клета душа. Моля те, смили се над моята клета душа. И ми дай следните руди по една. И ми дай от следните руди по една. Е, сега ги изреди. Емералд. Нещо от другите светове не искаш ли? Не, само това ми остана. А, добре. Айде, дедо Боже! Разчитаме на него, надяваме се. Айде. Амин. Амин. Айде. А? О, то е частично. Прави се в момента. The fuck? Явно съм го изтървал. А, това е тази карта, да, тя е направена. Така.
Само тази ли съм взел? Странна работа. Така, по моста нищо не се прави още. Fair enough. Мале, брутално ще стане това, гайз. Брутално ще стане. Какво ще кажеш? Харесва ли ти насо? Харесва ли ти шинигами? Свикаме. Той ще скача, бе. А, то е нафта. Ще прелита много бързо този. Ще сложим реда. Ще прелита, да. Къде ще знам то Милан, бе? Някъде от... не знам. А, и тия богове не си чуят молитвите, бе. Не слушат ли? Аз съм мога, той го няма. За какво? Дай да спусне една руда емералдова. Да му цели по главата. Що пък искаш по главата, то цяло... Питай навката, може да има някъде скрита някъде. Не, той ми пита, ма нямам. Не. Аз не съм бог. Ай, ще ходим на мисия да копаме емералди. Това ще изкопаме света пак. Мале, такъв брутален прогрес. Елате да видите картата, елате да видите картата как изглежда. Работата е много сериозна. Аз ще чупам лезените, ама идвам. Чакай да... Залагайте колко си чупа крака. Аз залагам най-те. Много, много добре. Не си чупа. Ей, фонтаните се виждат. Да, е много ясно. Даже знаеш ли какво от тази карта е мръдни леко? Уха, ще е да фана. Опи, това е асфалтирано вече. Я тука. И ето това тук е асфалтирано. Е така, така. Аз току-що минах. Сега ли го направи? Да, току-що. Буквално след като мина един път аз го направих. Секунда. Отново да пет. Заедно, това е целта. Да, буквално остават само и тук двата външни пътя. Знаеш как се радвам? Ох, майки, аз знаеш как се радвам, че всички де тук сме в столиците работим. Виж колко бързо асфалтирате. Той иначе ще се прави безброй години. Феноменално градоустройство. Поред мен просто мост поза като стора мина. Тук фонтан има ли? Да, трябва пидежечко, той е по-моден. Има 5-6 фонтана. Няма фонтан. Той кръг е шибан за градоустройство. Не е шибан за градоустройство. Напротив. Всъщност не, няма да има нужда да се месец просто... Имаме малък проблем. Не, че не е много голям ресурент, предполагам. За бързо ще стане тук. Не. Някой мина отгоре, другите отдолу правим. Гледайте, гледайте, уродска работа! Да, да, ма... Не е нормално. Ела да видиш нещо, че не... Трябва ни мнение. Следвам. Виж тук как е, нали, направено, те редуват се еди какво си. Така? Не знам кой го е правил. А, да, видях, няма значение, нека да е така, това му е чара, не. Не бе, защото по едно време пак се почва така, да. И... Кефи ме даже. Добре, а напред как да го правим? Така ли да го правим или да се редуват? Както искате. Нека да има някакви такива неконсистентности в консистентността. Няма лошо. Добре. Айде. Чакай да направя път. Нямам търпение да го видя. Тоест единственият булевард, който остава да се изкопае е този. Ето, много красиво. И да му се направят бордюрите. Е, моето чат... беше по-красиво, сега, бе, хайде.
Моето прече е на Ако. Захващаме се, няма как. Отиваме да копаем. Имам чувството, че всички дават всичко от себе си за тази столица в момента. Така го чувствам. Всички дават всичко от себе си. Това трябва да е съндък с дърво. Другия. Идеално място за връзванка. Късо ще го изкопава цялото първо. Тук е почва. Къде имаше съндък с дърво, бе, човек? Имаше някъде съндък с дърво. Сетих се къде има съндък с дърво. Според теб Камала Харис има ли шанс да победи Тръмп на база проучванията? Все повече почвам да го мисля, но все повече си мисля, че Deep State-а ще се намеси много в тия избори. И това не е стрипнато. Няма проблем, някой работи тук, това е хубаво. Колко много има да се копае, но нищо, това е последния булевард за копане. Буквално последния булевард за копане. Колко ми липсва азвъртката в този момент. Знаех, че за 1.6 се намира комп с 5.6 гигабайта RAM. Това звучи с Чочко TV! Чочко TV, братленце, добре дошъл в Държавна сигурност. Приветствам те с чести почитания, Чочко TV. Мачка и тази питка, давай на дебелия, няма да го жалиш. Събовете в сака и питката в душа, Чочко. Мачка и тази питка. О, не. Добре, на време го хванах. Добре дошъл, Чочко! Нашия мега елитен, мега армейски отряд. Пожелавам ти съба да си я служава за теб. Мачкай тази питка.
Мале, колко много купана има да се купае нищо. Имаме хубави инструменти, поне на мен. Идеите на Харис ми допадат доста повече от тези на Тръмп. Комунист! Ник си комунист! Та има някъде за слагане нещо? Да, дървета. Ей тука, трябва да се сложат дървета. Добре. Плюс това той почти не прави кампания по щатите. What? Гледаш някакви много леви медии. Радикализираш се, Никси. Не ставай комунист, моля те. Не бъди като комуниста Джо Байден. Фън факт, направих се политически тест и икономически излязох в център, но културно съм по-ляв. Ужас, човек, ужас. Демократите са мега недемократична партия. И това не го казвам, защото някой ми го е казал, това го казвам, защото го виждам. И все повече и все повече го виждам. И едните са буклуци, и другите са буклуци. Спор няма, обаче едните са много, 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 много големи буклуци. Асфалтирано. Окей, тук има закопане. Ой, това не е изкопано. Честно ли ще ми ема много странно, ако Харис печели? Това е дискомформация. Всяка седмица Тръмп пътува по щати, аз винаги съм бил една идея повече за демократите, но демократите вече не са за демократите, затова Тръмп трябва да спечели. Значи, всяка логика съветва, че Тръмп трябва да спечели. Всяка логика, която не е мега изнасилена логика. И под мега изнасилена логика визирам примерно онзи YouTube коментар, който ви четох. Нали, за facts don't care about your feelings и така нататък. И за това как един вид републиканците сами попадат в капана, който са заложили преди 8 години. Фак изтървай го. Нямам, щатите са толкова дясна държава по принцип, че лявата им партия не е мега лява. Обаче пък става все по-лява и все по-лава. И това го намирам лично за много странно. Много странно. В смисъл, толкова много неща в щатите са мега десни. На фона, примерно, на Европа. Социалната им политика, пенсиите, здравеопазването им са мега десни, човек. Днеска буквално преди да се прибера, отивам до един нон-стоп, виждам
Куки пък, нали, трябва да съм в нас 10 и по едно време идва и имал приятел, той е на 18 и се усетих за един момент спокойствие, че едни 300 кинта няма да излязат от джоба ми, а брото беше отишъл да си вземе цигари. Какво? Лягай си. Бегай да спиш, Севлиев. Стана късно. Пълни глупости говориш. Какви 300 кинта, какво брото ти, какви цигари? Какъв вечерен час, какви куки? Та история ескалира по-бързо от Minecraft Roleplay сервера. Демократите като партия имат много идеи, които ми допадат адски много. Обаче, имат такива проблемни звена, че не е истина. Имат много проблемни звена. Револют! Веднага сте в чупет. Веднага отварям революта. Минавам само да кажа, че израснах с теб и твоите клипове, продължавай в същия дух. Стефчо, благодаря ти изключително много за 15-та камада фака. Да се знае, че сме живи, оценявам го изключително много. Мачкай тази питка, ваткото. Оценявам го. Радвам се, че продължаваш да се отбиваш от време на време и се сещаш. Благодаря ти за бакшиша. Той ще бъде изхарчен по предназначение. За какво говорите? За какво имаш предвид? Защо говорим? Или за какво говорим? Или мога да почнеш да пишеш на нормален български език? Мачкай тази питка, Стефчо! Оценявам го изключително много! Да се знае... Оп, така... Че сме живи! Мале, 5 лопати съм изкопал днеска. Нямам търпение, верно, да си видя статистиките. 5 лопати съм изкопал. Най-великият мод наказва и децата да си знаят. Строг, но справедлив. Толкова много Earthworld в един ден в Minecraft, не знам дали съм правил смисъл. Обективно това са 7 часа, човек. 7 часа Earthworking. Седем часа. Аз говоря общо за идеите на демократите. Обаче едно хубаво нещо, че Харис не викна истински социалист Бърни за кандидат вице. Човек, тя няма как, невъзможно е да викне Бърни. По-добре Бърни Еклстон, отколкото Бърни Сандърс, само това ще кажа. Мачкай тези марки! Ай тогава да спираме стрима, че започна да ми се спия, пак трябва да спирам рано. Е, виж, стрима се спира с 2 милиона и половина марки, а не с... там... 15 бита. Много е satisfying, човек. Тая лопата оцеля. Има ли някъде къде да взема дърво? Мога ти дам малко от моето. Не, по-скоро предпочитам, освен ако нямаш мега ново. Дай ми верно.
Не знам, може ли би е тук да има? Ти назад всичко ли нареди? Всичко ли нареди назад? На къде, на там? На запад. На там го направи то Милан ли, как му беше името. Окей. Значи сме готови тук за ново време, би трябвало да стигне това дърво. Тръмп или Харис по-благоприятен според теб за България? Аз го направих там по-рано, ама... Трудно ми е да кажа. Ми е свърши дървото и спрях. Наистина ми е трудно преценя. Окей, намерих как да го правя без да не отварям въобще инвентар. Това е велико. Началник стига много по-добре да бъде демократ за България. По принцип да, предвид сегашната ситуация не мога да кажа. Затова казах, че не е толкова... Пито платено, очевидно и ясно. Исторически да. В момента наистина не мога да кажа. Оф, човек, кой ги е правил тия работи тук, бе? Що не е такова, но... Как изтърва? То май беше такова. В смисъл, цяло дърво, не само... Още ли има? Ми тук е изпуснато малко, да. Оу, само, аз това не го спрях. Само това част. За един месец! За един месец! Целият път за един месец? Те са, между другото, смята ги около 23 км. Пътна мрежа. А си майкът. Много, наистина, много. И сега остана с асфалтира. Да. Идвам набързо да те питам нещо. Пийте, ватенце. Айде, Жоро Точния, здрасти. The fuck? Човек, тоя кликър днеска ми спаси живота, заклевам се. Теше ми себе, майката. Какво мисля за Пепе меч? Whatever, в смисъл... Маргинална политическа партия. Абе! Не го ли? Изключих? Явно съм цъкал Shift или Control в този момент. Айда лека. Кой слага медиани по кръстовищата? Айда лека мека. Ще трябва да ги оправяме тия медиани после.
То няма прекалено много кръстовища, между другото. Значи, сега отивам към едно кръстовище. Да, тук обвисли няма да сложат медиани, защото аз съм го правил това кръстовище. Другото кръстовище пак съм го правил аз. Ако ползвам само 5 лопати без да ги оправиш грубо някъде са около 7800 блока. Не, защото Unbreaking 3 на тази версия не е по 3. Unbreaking 3 е по много. В смисъл... Е, сега ще кажа, вчера имах 50 000 изкопани общо дърт плюс грас. Днеска вече са 100 000. Т.е. съм изкопал 50 000. Днеска съм изкопал 50 000 дърт плюс грас. Бях сложил 30 000, сега са 60 000. Много яко кръстовище. Добре, това няма медиани. Оф, това е много яко така да е. Много ме кефат. Какво става навка? Оглеждам. Има някой... Е, там на северо-западния път имаше медиан на кръстовището. Обикалям да видя дали няма да намеря още някой. Я ми дай, имаш ли материали за асфалтиране? Имам някакви къси. Да, дай ми ги. В смисъл, дай ми буквално по 10 от 5 вида. За да мога да оправям някакви грешчици, ако забележа. Мале, вие това ли асфалтирахте? Вижте, психопати. Какво ти дадох всъщност? Двата вида андезит. И... Камъче. Мате, жив и здрав. Чай само ти ги върна, наистина не ми трябва толкова много. Ми ние трябва да ходим за още материал. Ооо, навка. Охо, ето ти. Имаме проблем. Няма никакъв мост и каблстон. Николко. А, затова трябва мъх, ясно. Еми ще се събере и продължава. Той има на юг, под вулканичния остров, една под джунглата и под океана всъщност. Една голяма пещера, където има адски много. Е, с костен прах не става, ли? Не бе, става. Ама по-бавно става. Не знам, не мога да кажа. Виж, аз няма да ходя да събирам, отивам да оправям грешки по пътя, така че... Добре, да. Къде има? Добре, това е асфалтирано. Тук това кръстовище няма медиан, другото няма медиан. Ето на майната си, човек. Ей, там има едно кръстовище. Мале, какви добри пътища! Какви добри пътища!
Понеже дискутирахме с Perfection за или против падането на визите за САЩ за нас, естествено, че съм за. Що за въпрос? Как може да си против? Има ли аргументация да бъдеш против? Perfection е по-скоро против. Защо? Смяташ, че мега много хора ще се изсипат в САЩ ли? Може да прочетеш по-нагоре. Моля, го копипейснеш, моля те. Защото всяко махане на визи стимулира хора да емигрират малко или много. Визите за мен не са проблем. Аз в момента съм в САЩ, а за НАТО това е популизъм. Той знае, че в момента НАТО е много важен за него. Да, наистина според мен не трябва да се овъртинква. Не мисля, че Mitsubishi Lancer е добра кола. Дори не смятам, че Mitsubishi Lancer Evo е добра кола. Смятам, че е добра рали кола, но не смятам, че е добра кола като цяло. Бърза кола е, безспорно. Бърза не значи добра. Оф, искам ли това да го запълна цялото, човек? Я чакай да се... консултирам с общия градоустройствен план. Така, значи сега, булевардите ги имаме. Тук улица няма да има, значи по-добре да го запълня. По-добре да го запълня. Не смятам, че е драма да се махнат визите, ни най-малко. Смятам, че махането на визите всъщност е много позитивно нещо. Примерно, аз никога не съм ходил в САЩ заради визите. Винаги ми се е струвало като прекалено много голяма занимавка да си изкарам виза, за да отида да разгледам. И никога не съм го правил. Обаче, ако няма визи, ако мога просто да отида е така, бих. А има много неща в щатите, които бих искал да направя. Примерно, много искам да отида на матч на Клипърс. Много искам да гледам Клипърс на живо. САЩ само с бронежилетка. Вижте сега. Ако в САЩ беше само с бронежилетка, населението на САЩ нямаше да бъде там 330 милиона души или колко в момента, не знам. Да, престъпността в САЩ е висока, но... какво от това? На много места престъпността е висока. Пак шанса да станеш на решетка е по-голям, отколкото в България. Е, естествено, да.
Безспорно. Ама това причина ли е да не отидеш като турист да разгледаш? Според мен не е причина. Смисъл, напълно съм съгласен, че престъпността в САЩ е много висока. Смисъл, невъобразимо по-висока, отколкото тук. Това, че всеки има оръжие и носи оръжие, е нещо, нали, немислимо за нас. Обаче по същия начин е немислимо и че германците нямат ограничение за скоростта на автобаните по дефолт, по подразбиране. На автобана ограничение има, ако е въведено ограничение, иначе няма. Като видиш табелите 120, е така. За американците това си е въпрос на национална гордост. Последиците са неизбежни на практика. Всеки да може да носи оръжие. Но да, смятам, че махането на визите е позитивно нещо. Плюс това, ако няма виза, ако щете, вярвайте, връщането в България е по-лесно. Защото го няма, няма и тази психическа бариера. Пак аз се борих толкова много време за тази виза. Сега ли ще се върна? Вече съм 3 месеца тук, не съм станал на решетка, а съм щогода близо до Детройт. Предобрих. По-страх ме е да отида в опасен квартал в България. Няма да казвам кой, за да не обида някой. Брат, всички знаем, че говориш за Столипиново. Човек, много хубави станаха тия пътища. Мега топалка са. Алан дали е буден, май не е. И така, мила. София си е страшна, аз по-сейф се чувствам в Максуда във Варна. София въобще не е страшна, човек. София е най-малко страшното място. София изглежда страшна, аз си спомням паричката, като дойде преди една година. Как го водех на дюнерите и ставахме свидетели на всекакви ненормални хора и така нататък. И той такова се оглежда. Аз викам, паричка, няма страшно, батко ти те пази. София има яко ненормални факт. Яко перки има в София.
Говорих с жена на 22 години, която не работи и не учи в СУК, което е най-голямото оправдание. Тази жена живее с приятеля си от около година и тя нищо не прави от тях. След като той се прибере от работа към 22 часа, той чисти и мие. Тя казва, че мъжът трябва да изкарва тройно на жената и да я издържа, но тя трябва да чисти, но тя не трябва да чисти и да пере. Искам да изкажеш. Какво мислиш, брат? Патриархат до дупка. С оговорката, че ако жената е еманципирана и иска да работи, е абсолютно свободна да го прави. Така е редно. Ако той изкарва тройно, или тя изкарва равно на него, и нямате пари за домашни прислужници, чистачи и така нататък, значи правите нещо грешно. Да, Томи. Как ти се това като го гледа? Оправих 4 дребни грешки, 5. Много съм доволен. Направо феноменална работа. Днеска довършвам асфалта. В такъв случай утре почваме улиците. Улиците... Какво? Нищо, нищо. Улиците би трябвало да станат много по-бързо. Защото те няма да имат и бордюри. Е, да. Макар че може да им направим бордюри. Защото те няма да са прави, те ще имат така естествена форма, ама... Там някой трябва да дойде да ги барне, да ги направи хубави. Или пък да ги направим по-прави тях. Не, не знам. Не знам, наистина не знам. По принцип... Ама, ще ми изяде много от времето, мога да си поиграя да ги направя геометрични. Тоест да имат равни завои, овали и така нататък. Ще изглежда много яко, обаче не знам дали ще си струва времето. Къде трябва да има улица? Виж градоустройствения план. Ако искаш, даже погледни ми през очите, ще го отворя. На градоустройствения план, ама кое са улиците? Зеленото ли? Не, червеното. Зеленото са жилищни зони покрай улиците. А, те ще станат супер бързо. Общо, взето да. Окей. Добре. Добре. Добре, Томи. Бързо ще ги направим. Айде, отивам да го довършваме днеска и... Айде. Спя. Крачки назад. А, Нав? А? Той си дойде. Трябва да се обнови карта. Кой е дошъл? Ти е. Мислях да взема карта да обновя, ама ти дойде. Кое да... Фонтана ли? Да, тия двата са готови. Двата фонтана са готови. Знам дали от значение, ама... Да реши празно. Сипи, бе, сипи. Ма донеси. Молето на лахо от вовеки. Веков. Супер, ти си ги направил да влиза в долната карта, е това. Штурът прикрит. Глей, красота, красота. Харесва ли ви общия градоустройствен план? Значи... Трябва някой да направи ни дървета да помогне и ще стане. Абе, човек. Леле, ти се престараваш. Ще ги напратя дървета, дай ми време. Трябва да се пада с моста тук долу. Да го подпалим. Ще виж как ще засъдя някое дърво, просто и ще кажа, че е готово. Ми съди, бе, няма ядове. Уродлива работа. 20 км пътища. Да, ме ще стане хубаво. Да, направим розови дървета.
Малко пъти. Абе, има ли някой от вас, който иска да се заеме с направата на улицата? Да. Мишан? Фокс избяга. Нали Сръчко е капитан на свалата? Да, бе, ама Сръчко не се е буди от известно време. Той е на хуите бали, доколкото знам. Нещо такова ми спомена. Може да бърка бетон. Може да. Къде, какво трябва да се прави? Ми по общия градоустройствен план има едни червени заврантулки. Те червени, червените неща по общия градоустройствен план са улиците, които свързват булевардите. Те улици трябва да се направят. Обаче трябва да се направят по такъв начин, че едновременно да са навъртяни, обаче да са по такъв начин навъртяни, че да не е произволно, ами да са геометрично навъртяни. Тоест, външния и външния кръг да имат разлика в диаметъра от 6 метра и така нататък, и така нататък. Ще бъде занимавка. И ако някой мога да го направи вместо мен, това ще му бъда безкрайно благодарен, за да мога да се съсредоточа върху кадастрирането. Фокси, ще удръш ли едно рамо да го правим? Я ще бъда едно рамо заедно. Ставя, че да ти помогне. Улиците няма нужда да имат бордюри и трябва да имат, нека да ги направим малко по-широки, нека да имат диаметър от 7 метра. Широчина от 7 метра. За да запазим усещането за простор. Ако нямат бордюри, даже нека са по 8 метра. Това план къде? Може да го видим? Ще го препубликувам в... Знаете ли, в галерията ще го кача. Можеш да го закача в главния гръб, мога го закачим ние. Аз буквално мисля, че го виждам, смисъл, то се личи на картата как върви. И върти насам. И стига до таз. Виж как стои като вени. Какво ще е? Гледам картата малко. Добре. Само ако прахте рай. ОГП-то е в галерията. Предполагам, че зелените черти на плана ще са жилищните сгради. Да, значи зеленото са жилищните сгради, жълто-оранжевото са индустриалните сгради, светло-синьото са търговските, тъмно-синьото са тези за забавление. Колко ги искаш по 8 метра широки? Да, улиците нека да бъдат 8 метра широки, без бордюр. Само половин метър надолу. Същите материали. Ясно. Не, че не някаква разлика. Аз имам една лопатка, готов. Аз имам 3 за поправка. Някой ще ми даде ли 3 диаманта? Да ги оправя. Имам само 2. Още един диамант търсим? Нямам. Лора, диамант? Две ще оправя тогава. Е била оправена. Странна работа. Аз ги сложих на обратно, ще се ева. Да, къде отиде бе? Его. Ето ги. Е, аз ще ги снимам. Е, има още една за оправени, две са оправени. Да. Добре. Ние... Аз не знам ли ти казах, направихме гръцката къща. 10 етажа надолу почти. Тук,
Тук ли? По общака? Не, бе, зад тебе, виж. Ако искаш Еляда, живееш при нас. Гръцката къща. Елядата разходим. Това по османско ли сте се научили да я правите така? Е, сега. Мислиме економично да бъде, да. А гръцката къща. Значи тук на първият етаж съм аз. Само с това разполагам. Шпиро и скромен човек. Еми дайте, гръкът е беден просто. Да, сега не ръмескавайте. Така, тук е първият етаж, Фокси. Врати няма ли поне? Не, няма. Гърците нямат пари за врати. И тук спираме. Ако искаш, може да изкупаем един етаж за теб. Спиро, моля да направи ми кефа и ме напсувай много, много лошо на гръцки. Сигурен ли си? Да, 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 давай, давай. Сугам, мишото, спи ти тоси ора по тофела. Сугамо. Сами го преведи. Ами, не, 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 казах. Няма, не, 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 няма нужда. Сигурен ли си? Не казах да носиш поздрави на цялата ти къща и казах, че доста време го чакам този момент. Добре, как пожелаваш на някой целото село да му се изредил на майка му минджите? Лото Хоргана сега миси. Ти каза три думи. Да. Оло, то, хоргьо, цялото село, на се, га миси. Да те, аха. Не бе, не да те бе, да се изредил на майка. Да, ма то няма такава дума в гръцкия речник. Да се изреди. На майката не. На Димперасия, ако искаш, ама в този случай, като казваш на Димперасия, все едно да мине. Да мине през нея. А така. Да. Добре за мъст. Фокс, имаш ли лопатка? Ето. Да. Поправи ги. Какво учиш гръцки? Ма той грък, бе. Не бе, Фокси учи гръцки. Айде записвай. От кога? Шпиро, на гръцки ли учиш бе? Няма научи бе, няма научи да псувам. Айде и толкова. То трябва да псувам всичките, аз съм добър човек. Е, ти му научи мене да псувам, аз да псувам. Бре, кажи име Малякас. Име Малякас. А така, това ти стига. Не! Преебате. Нещо да те преба. Усещам как е пребал спокойно. Ама нищо, дал съм ти моята фамилия, която е легендарна, с много потомци назад. Демек си аристократичен идиот. Аз съм си идиот по принципа, Марио, си кратичен за пръв път. Ого. Оста? Ами от нас нищо не става по принцип, при теб как е? Стои от маната. Ай, дай се вземаме, че не сте манура. Я кажа нещо. Айде, а някой псув най, оха не то да чу. Една искам само най-повече. Не сте ме, дошли ли да ва псувам? Добре, Шпиро да ти пръдна, докато спиш, ще ти взем остатите, ама на ски, да та прокълне цялото семейство. Това псува на турски на шугам, че ми тяло шо посагини тикет, турския, ти я подбър. Вижте ли как се кара грък да псува? Като минеш на турски. Бе, саки, кот е така да му. Жабата запечна. Да не запушал стата. Не стига, че псува на турския ми. Някакви патки ме нападат. Я за да ви шуш за седна. Бай. Турчи на мене. Динозаврите не са плитки в луци, бе, човек. Турчи на... Ох, майко. Тук ще ги фана двете карти едновременно, така че бъдете разногледи. Оп, ето ги. Ей, аз съм на грешния булевард, бе. Добре, че не си шибнах главата.
Минавам с картите. Медиан навсякъде вече. И сега ще се махна медиана от кръстовището. Е, това е. Е, това е. Човек, много ме кефи как всеки път към центъра. Е, това ти е гледката. Супер яко е. Имена на булевардите трябва да има. О, ще има, да. Това е част от обещанията на Навката като квестор. Човек, квестора е наистина много, много тежка позиция. Клюк, че ми е интересно. Кой се ти извинава? Жичко? А, тука. Опа, дадахте ги трите извинава. Може ли, може ли малко? Не. Марса. Имаме вестник, Рубенче. Без истина. Трябва ли ти някаква помощ? Не. Не, да вича нещо. Чака, чака. Секунда, че стана схема. Имам новини, Бисера и Клюк и избере се. Остана от пътищата да знам. Искаш Клюк? Едва ли ще взема. Откривам скоро време. Алан, ти ми трябваш за нещо много важно. Ява да, насаме. Идвам. Знаеш ли как се влиза в картографията там? Коя? Голямата. Мисля, че да. Искам да ме заведеш и искам да обновя картите, които обхващат тази част тук. Окей, значи трябва да отидем до свещено. Точно така. Айде. Да. Чай малко. Окей, добре, не е сбъркам. 20 на 20 картата или... 40 на 40 картата. 40 на 40 картата трябва да открием. Тя е някъде в подножието на планината. Какво има държавното устройство? Република. Република сме и повечето управляващи са... Всъщност всички управляващи са център ляво. Завършихме вестника и сега Йохан раздава безплатно първия брой. Ай, нямам търпение да видя какво пише за мен пак. Може да ти отредим от... трите секции, тъй като имаме три секции, новини, бисери с прогноза за времето и клюки. Супер! Прогноза за времето ли? Да. Интересно. Там сме вкарали съвети за фермерите, тъй като те са доста важна част, особено са важни за крачмарите да правят повече алкохоли. Абе, тук някой най-накрая го е довършил това. Ай, отяваме са минал по този път. Да, миналия месец ми направи впечатление. Магистрала Хемус е готова. Ай. Това от кога седеше само на чакъл? Да, то път е отвратителен, който го е правил да му изсъхнат ръцете, но все пак. Поне има някакъв път. Да, е това примерно тук. Всеки път като минавам и ми е... Могахте по-добре. По едно време по Писаро имаш такива дупки на техните пътища, че ми паднаха по-добре. Мамо... А пък на стилката, знаеш ли как я бяха наредили? Как? От всеки вид камък на диагонал и ги редува. А, това е готино между другото. А, мене много ми хареса там...
Всъщност изглежда добре. Ама Август нареди да го бутнат. Чакай. Не, не натам. Помня, че беше някъде на ниското. Според мен би трябвало да има ходи от самата главна сграда на картографията. Ми... Миналия месец ходих и не го намерих. Дай да видим тука. Ти, ако си... Ти ходил ли си при тази карта? При голямата не съм, тъй като... Не си. Те първа я почваха, когато последно бях в голямата картография. Реално ходих да занеса последните карти от 20 на 20 с лагерния остров. Аз ще тъпи потренирам. Добре, дай ти я познаваш по-добре от мен тази сграда, която там ще я намерим. Мисля, че имаш по някакъв долен етаж, какво беше казал едно. Да, макар че не е перфектен. И ме дразни. Мене ма беше страх да минавам по едно време по него, защото... Той е затворен все още, не е официално отворен. Като спра шейдерите... са... 60 FPS. Като пусна шейдерите... Мармалат, 20 FPS човек тук, покрай картите. Да, насаме, насаме. Да, да, да. Предполагам, някакъв телескоп ще има тук или нещо такова. Е, тук като стъпа ми става много зле. На мене. Я дай да вържам кобилките. Тук със сигурност надолу е 20 на 20. Да. Обаче... Не съм сигурен дали няма още някакъв. Той не е, ще е хубаво да я обнова. Къде избяга? Оглеждах тук един път. Виж тука. Дали има нещо. Дали да, някъде няма. Да, тук оглеждали за входове. От ти са добавили тук последния портал. Да. Още ми е странно, че не намерихме нито един ключ. Странна работа, да. Или е вкарал, ли? Иначе тая карта стана доста добре. А тук къде се влиза? Мисля, че трябва отгоре по водата да се спуснем. Имаш някаква вода. Аз така като гледам... Те копия на тая карта вероятно нямат. Не
Да, мисля, че няма какво. Как влезе, бе? Под водата. Къде е вода? Аха! И аз трудно я забелязах заради училата марка Shader. А как се влиза в самата карта? Аха, има тук там е. Окей, добре. Интересно. Я да видим сега. Я да огледаме около катуна на Едмунд отпред, дали случайно има някакъв ход, тъй като там държи картите. Чакай. Или някой от другите стаи. Трябва да е голяма стая. Така че, едва ли. А тук е горе? Това горе мисля, че беше някакъв склад. Да, така изглежда. Макар че има още надолу и още нагоре. А това е тук. Това е купола. Да, очевидно не е тук. Що ми се изтриват коментарите? Не се изтриват, някой ти ги изтрива, защото нарушаваш някои от правилата. Надолу ли слизаме? Колко дървета не си чинете видиш? А, ето го тук. А, за шлокавица. Още ли е на Анакин коня? Не, този е моя. По изключение взех него днес. Малко да го разхода. Аз за сега съм само с един кон. Имах едни други два. Единия беше убит по време на картографска експедиция. Втория... Не помня какво се случи с него. Давай гас. По време на картографска експедиция единствени ми... Всъщност не, два коня изгубих аз. Първия не си го спомням как... А, първия се казваше Ганимед. Ами, кораба ми се казваше Ганимед. Абе, май нямаше име. Първия ми кон и умря на вулканичния остров. Као плюс... Как се казва, лава. Не беше добра комбинация за здравето му. А пък другият умря в битка с един магистрален бандит, който изсипах на Цоцел.
И точно докато стрелата, която го изсипа на Цоцел, летеше към него, той до цели коня и умря. Една много хубава кобилка имах, Мимас, от Напонзи конете. А, Мимас? Виждал съм го от конята, е доста дълго време седя вързан с чиплика. Да, Мара го яздеше него и беше заспавал по едно време, да, там. Я да видим това лагерче, тук дали има някакъв ходник. Не, няма. В онази планина със сигурност. Архи, като се събуди другия месец, трябва да се там. Да. Беше направила нещо на два реда картата. Архи е бахти буклука. С нея тръгнахме да правим такава карта. Тя изпя идеята на Едмънд, който има супер много повече време от мен за тези работи. Те почнаха да го правят. Бахти тъпата пачавра. На Цоцо и остан, където я видя. Да не говорим, че заради нея Йохан ни предаде. И трябваше да се бием с чифлика. Заради палята? Какво? Заради палята стана от цялата работа. Да бе, защото Йохан мислеше, че аз нещо се занимавам с нея, искаше да я плеска. Това малко ми напомня от учебниците за Елена от Троя. А, Елена от Троя. Некво картографче. Аре, си ходи от тех. Архит, откакто има привидения, стана друг човек. Така ли? Да. В смисъл? Много се промени. Еми, едвам обръща внимание на хората от селото. Верно. Седи около нас, ама постоянно замислена. Тея привидения... Ужас. Лошо и е. Лоша работа, да. Ако Йохан сега има още останали копия от вестника, му е направа да прочетеш. Ще си намеря, ще разпитам, някой ще ми даде. Дами и господа, новини! Ако не, другия месец ще отпечатаме още. Три месеца за напред, за трети месец. Ще намерим, няма страшно. Имаш ли втори очи? А, не. Жалко. Много, много яко. Обмислям го, но ще видим. Новините, благодаря много за съба да се знае, че сме живи. Мачкай тази питка, неолита, деветия гиф на цъп. Да се знае, че сме живи, събовете в сака и питката в душа у смафия у сбатенце. Между другото забелязахме, че при асфалтирането на пътя, който е към магистралата за чиплика, на някои места стъпката беше прекалено малка. В смисъл? Ами нали е диагонален път и стъпката беше прекалено къса. Ага. Оправихте ли го? Ами, ние за Йохан сега го забелязахме, те сидахме, не сме го оправили. Къде бе? Трябва ми го покажеш. Ами, отклонението точно северо-запад, което е сега реално подмина. Да, наближаваме. Къде? Значи... Мисля, че беше и тая тук. Или беше по-долната нещо. Една от всичките беше. А, това ли? За наклона ли говориш? Да. Не, окей са тия наклони, сета. Окей са тия наклони, да. Дай да видим и другите, бе. Обаче, който е стрил сградата е уникална. Колективно усилие.
Мамо. Те съобщават се ползва лъга на който. Чай само секунда, бе, някой от вас има ли вестника? Аз. Кой от съчката? Искам новия Алан ми го продава до сега. Ами трите броя, ако имаш Йохан и Остефан. Имам бисър и клюк и нямам новина. Ами мога му дам новини. Ети новини. И аз ще си дам новините. Ей, много благодаря, сега извам да ги чета. А да, ще се разтепа. Имам много интересни неща. Оправям на Едмунд картите. Ей, сега извам. Кръчката къща ли ги ме? Алан, заебали ме, бе! Бах ти човека. О, сега ще се промени супер много там, реката. Гледайте, ще ви стане хубаво. Как ще се промени реката? Оп, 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 оп. Мале, щях да падна. То за бой въобще не го харесвам. Вирената стена всичко. Отива и да спиш. Не ми занимава. Я дайте 4 рамки, изглежда много по-яко отколкото очаквах. Чекай си, да. Айде лека нещо. Айде Шпиро. Я застани... Я стои изправен. Не, стойте. Искам и да фана и катедралата отзад. Чекай. Това е административна сграда, тоци. Оли ма, уя! Искам... Искам Йохан да са види през моите уши. Четири. Това са на... А той е скандално, защото аз сега се замислям, че това са... Я че има, това е точния габарит на нашите карти. Абсолютно да. Само, че има една карта надолу. Още една карта надолу, да. Морето. Точно нашите карти са с една карта надолу. Изглежда много грандиозно. О, да. А като се застрои, какво ще бъде... Кое? Като се застрои, какво ще бъде... О, ще бъде феноменално. Значи тук ще има само ниски сгради. Нищо над 10 метра. Само такива сини стъклени покриви на всичко. Огромни парцели с големи дворове, зеленина навсякъде. Чакай, къщите трябва са 10 Йохан. Метра. Да. Погледни към небесата на скалири. Да, добре, може да са някакви по-исоки. Много ще я риса. Да. Нека не са някакви по 50 метра. Кои имаме като условията, тъй като имаме... Да речем 25-30 мак. Супер, супер, да. Ама без хотели. Без блокове, само едно фамилки. Виж сега. Аз направих по-малки хотел, по-ниски. Той е високия, не ме гледай, бе. Не, бе, не те гледам. Аз те гледам.
Ей, сега призвавам жабите. Ще викат цялото племе. Много хубаво ще стане. Много хубаво ще стане. Айде, Шпиро, 107-ми е съп на гигачат. Йохан, Аресан. На катедралата се фанам да е. Аресан, как се развиждаш? Да. Одобравам, одобравам. А аз забягвам. Лека нощ. Аз затова не ходя с те със шила. Ади пътеките! Баница бе, старши бе. Ой, велико, велико, ми си ми взял нико, направи ми баница, теба твойта мамица. Ай, още един път. Ой, велико, велико, ми си ми взял нико, направи ми баница, теба твойта мамица. Друго си е да ева. Я сега да видим. Клюки новини и бисери. Почваме с клюки. Не, почваме с сериозното. Вестник Рубинче, бро 1. 13.8. Това е днеска. Главен редактор Йохан Свинята. Строи се нова столица. Столицата на Обединението. Интервю с Nothing Quizzo. Ей, почваме с мене, почваме с мене. Поглед към новата столица. Не се кандидатира за постове, излъгах. Nothing Quizzo заяви, че няма планове да се кандидатира за управленски позиции в новата столица. Поне така заяви в интервюто. Обаче той изненада народа с неговата кандидатура за квестор. Визии за новата държава. Колко голям RP има този сезон, човек. Велико е. Велико е. Новини. Инквизо акцентира на правата на гражданите и демокрацията. Той планира свободни търговски пътища и справедлива република, която да насърчава свобода и иновации. Отношение към обществото. Според Инквизо, много хора от Свещеново искат да се присъединят към новата държава, недоволни от старата. Тази тенденция подчертава привлекателността на новата република. Подходящи кандидати за управлението. Данте Рейс, предложен за консул, благодарение на своя опит. Омега Проза, предложена за сенатор, известна с управленческите си умения. Пияници правят магистрали. От пътя между Бисерово и магистралата ми изпадаха пломбите. Има вградени дупки в асфалта преди целия път да е нареден. Строители на обекта твърдят, че най-добре работят, когато са пияни. Опитаха се да убият репортер Алан в Сладкосел. По време на интервютата си в село Сладкосел, репортер Алан бе прострелян няколко пъти от полуделия во веки веков и негови арбалет зареден с ракети. Носят се легенди, че Фокси фермерката не храни конете си. Нейните съграждани твърдят, че единия кон е само кости. Репортерите разчуха на свои начала и видяха точно обратното. Всички коне бяха в перфектно здраве. Фокси фермерката от село Малка Каменица предлага най-бързите коне в целия свят. Конете са със скорост над 15 метра в секунда на цена от 30 диаманта. За перфектните коне 40 диаманта на брой по поръчка. Потърсете Фокси на мястото в село Малка Каменица. Бисерово имат прокалната река. Много внимавайте, описват я като крокозъбел с големите зъби. Докато ни описваше рибата, очевидец припадна от страх или може би от проклятието. Много опасно, внимавайте. В Бисерово има предател. Иван Крачмаров е продал единствения дестилатор в селото на многоуважавания, но не и от Йохан Nothing Quizzo. Обратното! Обратното, ние им подарихме дестилатор. Пише лъжи в този вестник. Не знам как става, че навката най-големия, ама не, пише лъжи, не ми е продал, аз му подарих дестилатор. Шпиро се завърна от Спарта. След многобройни месеци отсъствие, очевидци твърдят, че Шпиро Малака от бившата столица на Фелиндор отново се е събудил. Присъствал е на първата копка на новата столица. Столични проблеми. Забавяне в строителството на главната сграда. Строителството на главната сграда в новата столица е изправено пред сериозни предизвикателства.
Малко хора са ангажирани с проекта, като мнозина предпочитат да се насочат към плечкосване на други измерения, вместо да се посветят на изграждането на столицата. Интересно бъдеще очаква новата държава. Недостиг на материали и напрежение сред строителите. Допълнително осложнение е недостигът на материали, който сериозно забавя... Колко часа, бе? 3 часа. Който сериозно забавя напредъка на строителството. Строителите се оплакват от липсата на ресурси и се сблъскват с неприятни инциденти, като събаряне на скелета от неблагоприятно отношение, което допълнително утежнява ситуацията. Този брой на вестник Рубинче е безплатен и е с цел реклама. При желание да получите следващия брой, моля свържете се с Лилит Буксайт, Йохан Свинята или Алан Монографски, за да се абонирате за вестника. Абонаментът струва 20 злато и в него са включени 4 вестника на различни теми всяко 7 месечи. Ако не желаете да се абонирате, но все пак искате да останете информирани, вестник Новини се предлага за 15 злато на брой. Останалите издания от вестник Рубинче, а именно Клюки, Бисери и Спорт и Време, не се предлагат извън абонамента. Имаме и Тото. Теглянето се провежда в месец неделя и числата се публикуват във вестник Новини всеки понеделник месец. За повече контакти търсете разклонители. Най-богатия в Капитолия гей. Вестник Рубинче, секция Клюки. Главен редактор Йохан Свинята. Крокозъбел. Ръката в Бисерово крие мрачна тайна, започвайки своя път от прокълнатата планина. В нейните води плува страховитата риба Крокозъбел. Крокозъбел. Известна със своите остри като брасначи зъби, напомнящи зловещата усмивка на Йохан Свинята. Местните жители са обсеяни със страх от опасните охапвания на тази необикновена риба. В малка каменица... Малка каменица привлича Шпиро в редиците си. Шпиро е вече част от групата на Малка каменица. Местните забелязаха как той се присъедини към тях, което веднага предизвика оживление и коментари. Жичко има фетиш към конете с лилави брони. Сладкосел пълни психопати. Сладкосел гони Лукчо от селото, защото Лукчо е предател, работи против селото, бие консула и не си харесва съселените. Белка манипулира брат си Спиди. Фердинанд е починал от сърдечен удар. Белка скърби сама поради смъртта на Фердинанд, новите Ромео и Жюлиета. Сладкосел е пълен с наркомани. Во веки веков иска да убие съселените си. Белка има мъжки топки. Белка има любовни интереси към семейството си. Сладкосел имат интересни взаимоотношения един между друг. Хем се мразят, хем се млатят. Лъчко е тайно брат на Лукчо. Всеки от Сладкосел е малко или много обратен. Лукчо отрича, но всеки друг може да потвърди. Белка не уважава труда на гражданите си и руши покрив на вече построена сграда, защото не й харесва. Бранко бунтува срещу Белка и заплашва да я напусне, ако тя сама не върне покрива. Този брой на вестник Рубинче. Окей, добре, това е това. Бисери. Бисерово е пълно с бисери. Прогноза. Главен редактор Йохан Свинята. Август страшни попрякор Розов, известен още като местния крал на розовото, който смята, че този цвят може да спаси света. Иван Кръчмаров, известен като пиян дурник и селен дурник, за него може да се каже, че е мастерът на кръчмата и селския клоун, който не се страхува да демонстрира как се прави безпорядък. Гошо Тъмно Дръпков, познато селото си като Кафяв, Тъмно Кафяв. Той е майстора на съвременната мода за хора, които предпочитат да изглеждат като скрити съкровища от прашни килери. Пацо Кирпича, славещ се като вечно пиян. Този трезвеник е селски философ, който винаги е в добро настроение и никога не е наясно с това, което всъщност се случва около него. Виктор Техников, всеобщо познат като Дърта Свекърва, е непримиримата и непрекъснато мърмореща фигура, която е известна със способността си да прави всичко да изглежда като вечно изкушение. Единственото, което се знае за Лари Рейл и доктор Джонатан Уайт, е тяхната слава и селото като бездарник 1 и бездарник 2. Може да се каже, че двамата са тандемът, който изглежда сякаш има талант да се появява и изчезва в
по най-неочакваните начини, оставяйки след себе си само легенди и дразнещи въпроси. За Феликс Басник може единствено и само да се предполага какъв е, тъй като бисеровци са преценили да не го предоставят със свое уникално име. Човекът мистерия. Прогноза за времето. Предстоят драстични прогнози за климата, които ще предизвикат и най-опитните сред нас. Бурни дъждове ще се сипят по земите ни в идните месеци. Горещите ще изпепеляват всичко по пътя си веднага след тях и земите, които се славят със своят по-студен климат, ще бъдат заобиколени от страшни влевици. Много добро! Приказка за лека нощ, мале чат, 260 човек, вие сте ненормални. Много добро. О, вестникът топ. Отивам да спа. Човек, не мога повярвам, че прекарах 8 часа правейки пътища и карти. Лека мека и безаварийна ви пожелавам, началниците. Отиде. Само едно остава. Чакай бе, само 3 ми дадоха. Шлятки и да не забравиш, все още няма линк за Дискорд. Нацоцал лека началник, лека мека, аз съм... Да бе, и трите ги прегледах. Я да видим кой ще рейднем. Искам си харесам некой нов за рейдване. Нема ли некоя грил да играе лига, бе? Ай, не, тая игра е някаква странна игра. Жулката да събудиш. Абе, как ще забравя да събуда жулката, бе? Ма в 6 часа трябва да събуда, аз сега те първа днеска не съм ял. Дайте да видим какво става тук. Защо толкова повече хора стримват GTA, отколкото Minecraft? Не го разбирам това нещо. Много слаба българската секция. Ай, пращам ви при тоя гърл. Затова, че е на първата страница на секцията. Айде чат, лека мека и безаварийна. И аз не го разбирам, дейам човек, Minecraft roleplay е най-доброто. Такава креативност, такова удоволствие.